Минно-геоложки университет Свети Иван Рилски беше официално открита реновираната библиотека. Ремонтът беше извършен със средства по благотворителната програма Българските добродетели на група Дружества по инициатива на професор доктор на техническите науки инженер Цоло Вутов. Събитието беше част от тържественото честване на патронния празник на Свети Иван Рилски. Лентата при откриването на библиотеката прерязаха професор доктор инженер Ивайло Копрев, ректор на университета, доктор инженер Иван Вутов и инженер Стоил Димитров от компаниите дарители. От името на професор Вутов Димитров връчи на ректора библията, а от името на инженер Драгомир Драганов икона на светеца покровител на университета. Димитров обяви, че компанията, оперираща край Мирково и Етрополе, осигурява 4 едногодишни стипендии за студенти. Стипендии ще обявят и други дружества от групата.